Община Добричка предлага социална услуга обществена трапезария за нуждаещи се от 5 години, обхванати с 170 души. От тази година услугата е с ново име – Топъл обяд, и се финансира от Европейски фонд за подпомагане. Министерството на труда и социалната политика одобрява разширяване на дейността, която вече ще включва повече хора в материално затруднение. По този начин ние обхващаме нуждаещи се от 43 села в нашата община. И топлия обяд ще бъде подготвен във всичките 13 домашни социални патронажи, с които общината разполага. За съфинансирането на проекта обаче са необходими 32 000 лева авансово плащане към Агенцията за социално подпомагане. За обезпечаване на плащането съветниците единодушно гласуваха кметът да подпише запис на заповед за въпросната сума.